На Съюза на Обединените земеделци, радикал-демократи и БКДП Таня Дилова. Ето е перонната дама. Искам да кажа за Таня Дилова, защото тя първо е моя много добра приятелка. Но тя е един невероятен човек, една невероятна жена, майка героиня. Тя е многодетна майка с 3 деца. Тя има 9 внуци. Тя има и една правнучка. Невероятна жена, която е изстрадала много в детството си, която е била по сиропиталища, която е страдала толкова много, но сега и са причастна към болката на всички деца, на всички възрастни хора. Тя не се спира да помага и сега на децата от детските домове, да помага на възрастните хора, да обединява хората. Това е най-невероятната жена, която познаваме и за това. Нека да я подкрепим в нейната дългогодишна борба, защото тя е винаги била лидера на земеделците. Таня Дилова, надежда, разбира се, защото това е нейното тук родно място. Това е Таня Дилова, която всички я познаваме и нека да я подкрепим с нашия вот. Таня, заповядай. Заповядай. Това си ти. Здравейте, приятели, гости, симпатизанти и партньори. Добре дошъл, господин Прошков. Днес ние всички ще се въоръжим с енергията, която само Надежда и синята Надежда и Оранжева, разбира се, ще ви подкрепи за това, за което сте подготвени. Вие ще станете кмет на София. Надявам се. Бог да ви благослови. Мили приятели, ние, надеждници, сме много борбени, много задружни и много бедни, много сиромашки. С много труд, с много пот, превърнахме едно селско кварталче в едно приятно място. Много съм горда, че в последно време ми се обадят приятели от цяла София и ми казват: Таня, ние с мъжа ми дойдохме да разгледаме Лонско шосе. Ама вие сте станали баровци, бе, вие са тия жълти павета. Ау, колко е сигурно вече Надежда. Браво! Да става все по-хубава. Господин Прошков, това е навък за вас. Благодаря на всички, които сте тук. И искам да дам думата на господин Прошков да ви поздрави. Преди всичко на вас. Благодаря ви, госпожо Дилова, за хубавите думи. Здравейте, приятели, от Обединените земеделци, радикал-демократите и социал-демократите.
Наскоро имах възможност да казвам в една наша среща, че винаги моята връзка с вас, хората от тия партии, е била емоционална, защото тук са хората, които, както и ние в сините партии, и наречени, всички ние, които бяхме част от едно голямо цяло, и отново ще бъдем, аз съм сигурен в това, през тези години бяхме чести изтиквания на съдъла. Изтиквания от светоформации, от хора, които опитаха да разсеят кои сме ние всъщност, да добират особено болезнено това при земеделците. Единствените земеделци в тази страна, които са истински, устояват демократични и ценности са обявените земеделци. Затова аз чувствам приятелство на национална връзка с тях. Също така и нашите приятели от РДП и БСП. Да ви честитим хубавия празник, да ви пожелавам успех и на вас. Знам, че ще работим заедно в Общинския съвет, знам, че ще работим за София. Включително и до надежда, госпожо Гилова, със сигурност, защото в нашия град едно от нещата, които не успя никой да се да направи, е да премахне голямата разлика между юга и севера на града. Защото южния град се претъпка, през Австрия от друга страна, там има всички видове услуги, всякакъв тип комунални екстри, така да ги нарека, които ги няма в северните квартали. Време е в София младите хора да почнат да живеят и на север, да харесват тия места, да имат добър транспорт до центъра, да ги населят, защото тук има по-голям потенциал, колкото в юга, който вече се разрушава. Няма да говоря много дълги и тежки речи, за да може да си почне празника. Аз ви благодаря, че ме поканихте. Разчитайте на моята подкрепа, както аз разчитам на вашата. Да сте здрави, Бог да ви пази и само напред и да сте спокойни. Всичко най-добро ви желая. Thank you.